Ника, ай кажи на хората кое имаш. Шокер съм. Че? Ника. Ники, я малко. Ники. Ника. Я малко. Я. Като мен. Ти си много силен човек и много ти се кефа. Я кажи кое имаш това. Един страхотен, стойностен, много силен. Папагал, колко пари папаха? Какво? Колко пари това? Каквото и да става, Ами- много от вас, за съжаление, са в някакъв такъв гаден период, в момента гледате това видео. 20 евро. Да, знаете, че винаги, колкото Хубаво ли? изтъркано звучи, след всяка були... Викам, хубаво ли? Но винаги. Каква? Да. Каква? Викам, хубаво ли това папагал? Ами да, много хубаво ви звучи. Обичаш я? Обичаш я? Да. Тя има страхотни... Ай кажи на хората, чао. на английски, на Чао.